Обичам вашата страна, България. Работя тук от 3 години и всеки уикенд в свободно си време пътувам в непознати места. Снимам страната, говоря с хората и много обичам да снимам села с архитектура и има и много изоставени сгради. Това е Леон. Той е холандец. В свободното си време снима призрачните села и занемареното ни архитектурно наследство. Наскоро Леон състави електронната книга «Изоставените сгради на България», която съдържа над 150 фотографии от най-интересните места, които е посетил. Тези места разпалват въображението ми и ме връщат в историята. Тъжно е, че тези красиви сгради са изоставени на произвола на времето. За жалост, след години те ще бъдат заличени завинаги от паметта ви. Архитектурата е част от културното ни наследство. Би трябвало да се отнасяме с почет и грижа към това богатство. По какъв начин тези пропити с тъга сгради са очарователни и може ли носталгията и разрухата да са красиви? Те провокират спонтанни емоции в хората. Това е като да видиш случайно поникнало през пукнатините на асфалта цвете. По същия начин тези къщи те връщат назад детството или в това на родителите ти към едно носталгично, идилично минало. Това е тъжно, но и красиво преживяване. Да видиш как природата превзема руините и си възвръща това, което е било отнето. За сега изоставените сгради на България е достъпна само в електронен формат и е качена в мрежата. В продължение на 3 години аз събрах много снимки. Качих ги в моя блог и те предизвикаха невероятен интерес. Затова реших да ги представя в електронна книга. Искам да покажа на българите какво притежават и какво са на път да изгубят. Най-зловещо красиви според него са чинията на Бузлуджа, потопената църква на язовир Жребчево, обезлюдените села в източните Родопи и изоставената детска градина в село Априлци. Казва, че изпитва отговорност да споделя с другите местата, които посещава. Искам да предизвикам размисъл в българите по отношение на тяхната история и как да опазят това архитектурно наследство, защото забравата води неминуемо до разруха и до крах. В Холандия ние нямаме толкова рушащи се безстопанствени обекти. Хората имат друго съзнание. Освен това, институциите упражняват контрол върху собствениците на тези имоти, като ги задължават да ги поддържат и им оказват финансова подкрепа. Може би България има шансове да се наложи като водеща дестинация за популярния напоследък така наречен мрачен или урбекс туризъм. Съгласен съм. Всъщност тя вече е урбекс дестинация. Но заедно с призрачните села и изоставените сгради, вие имате и запазени културни паметници, които са много ценни. Именно този контраст между висока култура от една страна и разруха от друга е интересен и по някакъв начин необясним за нас чужденците.